We'll go for a second walk now because Milly came back from the vet and we're gonna meet him for the first time in a close distance with a boy, big boy, because Popcorn cannot be count like a dog because he's smaller than a cat. Alright, you got it. So let's hope now because Miko is quite relaxed. And we'll to see how Garu will react. Haide, Garu, ce are, mami? Ce are, pijanciu? Bravo, mami. Eu am lăsat. Haide, va. Haide. Bravo. Haide, nu. Bravo, bebe, bravo. He's stopping for his bravo. He wants Garu's name. Mico! Mico is over there. Ha, Garu, mami, tu că ai oa, ce-i dvă cu aia, oa. Come up. Браво, мам! Браво! Я вас забрал! Браво! Браво, бебе! Хайде, вас видим Мику, его мамин, его! А? Да. Не-не-не, я копал по гърба. Само е. А кишката, що туда беше в водата? Чакай сега. Мико! Мико! Мико е подвил опашката. Гари? Мико! Гари? Гари, а виж мамо кой тук? Ела, ела. Микенци. Здравейте, мам. Гаро. Кой мамо това? Мико, не бойся ми, мам. Гаро. Той не, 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 не се притесня. Заради кучето чего. Мико, айде мама ще ходим на вовче, бебенци. Айде мами, айде слънче. Браво, мам. На мама момче. А? Ма, да, тя така каза. Гаро. Гаре. Гаро и знал. Кюре се бада докс. Браво на момчетата. Браво, мами. Браво. Браво, Мико. Браво, Слънце. Браво, Гари. Браво. Мико. Еми, защото го притеснява. Мико, че на мама. Гаро е приятел, мамо. Гаро е приятел, бебе. Гари. Браво на мама лететата. Браво на мама за лететата. Браво, мама. Браво. Бебетата ми.